Господин Сидеров, каква е тази мълчалива подкрепа за ДПС? Вие сте лумпените прости хора от СКАТ. Защо винаги сте извън залата? Те лумпени, я кажи. Защо винаги сте извън залата и по този начин? Защо наричате лумпени? Не, аз попитах. Защо обиждаш българския народ? Защо обиждаш ти българския? Защо обиждаш ти нашите избиратели? Защо обиждаш българските избиратели? Защо обиждаш българските? Извини. Аз ви питам, защо? Искаме извинение. Искаме извинение. Извини се. Извини се на българските избиратели. Извини се на народа. Извини се, дължиш извинение. Дължиш извинение. Дължиш извинение. Аз искам да ви попитам. Ясно ли те, че дължиш извинение? Ясно ли, че дължиш извинение на народа? Защо обиждаш българския народ? Намерите, че дължиш извинение на българския народ. Ясно ли те, че дължиш извинение на българския народ? Това ясно ли те? Дължиш извинение. Извини се ти и твоя шеф Симеонов. Ще ви осъдим за това, че обиждате българския народ. Извини се на българския народ. Запитам защо мълчаливо подкрепяте ДПС. Ти и твоя шеф. Нищо не съм казал, не ме бутите, не ми крещете. Не ми крещете, ако обичате. Ма не ми крещете, моля ви. Защо наричате лумпени? Аз ви попитах. Защо ги наричате лумпени? Защо наричаш лумпени? Ама не ми викайте, бе. Защо наричаш лумпени? Защо наричаш българите лумпени? Защо наричаш? Аз ви попитах, защо подкрепяте? Защо обиждаш българите? Ти защо обиждаш нашите избиратели? Ти защо обиждаш нашите избиратели? Защо обиждаш нашите избиратели? Ти защо обиждаш нашите избиратели? Господине, вие употребили сте някакви вещества. Какво право имаш да обиждаш нашите избиратели? Употребили сте някакви вещества. Какво право имаш да обиждаш българските? С какво право обиждаш българските? Господине, вие да не сте употребил нещо. Хиляди българи. Ти знаеш, че ще съдят сега, защото ги наричаш лумпени. Господине, защо подкрепяте ДПС? Това питам. Защо обиждате? Защо обиждате? Ма не ми викайте, бе, господине. Защо наричате лумпени българските избиратели? Извини се, бе. Вие каква партия, бе? Извини се, бе. Извини се, бе. Извини се. Искаме извинение. Извини се, бе. Извини се, бе. Нищо не съм казал. Извини се на българските избиратели. Не ме удрайте, бе, господине. Господине, не ме удрайте. Господине, не ме удрайте. Не ме удрайте. Дайте един фейс да му сложа. Не ме удрите. Никой не те удря. Извини се. Вие ме ударихте в корема, ме ударихте. Твоя шеф, вашата партия. Вашата партия. Ме ударихме какво? Вашата партия и са. Моля ви, не ме удрите. Хиляди българи лумпени. Ме ударихме в корема. Как може да наричате лумпени? Кой ви удари? Как може да наричате? Отговори. Извини се, защо да наричате? Господине, нищо не съм казал аз. Хиляди българи. Отговори. Как може да наричате вашата партия? Въпрос, защо мълчаливо подкрепяте ДПС? Защо мълчаливо подкрепяте ДПС? Вашата партия, защо нарича българите лумпени? Защо нарича Ма не ми викайте, не ми крещете, не ме блъскайте. Ма не ме блъскайте, господине. Отговори веднага. Господине, не ме блъскайте. Ма не ме блъскайте. Физически не ми посягайте. Физически не ми посягайте. Отговори защо? Защо наричаш нашите избиратели лумпени? Защо ги обиждаш? Въпрос имах към вас. Какво право имаш да ги обиждаш? Ма не ми викайте, господине, моля ви, не ми викайте. Какво право имаш да обиждаш българските избиратели? Какво право имаш да избиждаш? Какво право имаш? Какво право имаш да обиждаш българските избиратели? Какво право имаш да ги обиждаш? Какво право? Кой ти даде право? Кой ти даде право? Кой ти даде право? Кой ти даде право да обиждаш българските избиратели? Кой ти даде право? Ти българин ли си? Ти турчин ли си? Вашата партия обижда българските избиратели. Кой ти дава право да обиждаш ти да наричаш лумпени българските избиратели? Не ме плюйте, бе, господине. Кой ти дава право, бе? Кой ти дава право? Кой ти дава право? Кажи, отговори тук. Отговори. Кой ти дава право? Кой ти дава право да обиждаш българските избиратели? Кой ти дава? Кой ти дава право? Кой ти дава право да обиждаш българските избиратели? Кой ти дава на теб право, бе? Кой ти дава право? Аз не съм обиждал никой, бе, господине. Извини се на българските. Извини, дай от името на вашата партийка. Нещастна. Искам да се извиниш на българските избиратели. Аз имах въпрос към вас. Няма да си тръгнем, докато не се извиниш. Извини се на българските избиратели. Какво си извинявам? Извини се за обидите, които на Ще извиниш, как на кой? Как на кой? Как да не си казал? Как да не си казал? Дали са долу, бе, знаеш какво си казал? Искаме лупени. Вярно ли това? Това не съм казал. Извини се тогава. Извини се тогава. Това шеф, това началник. Да, ще се извини заради това шеф. Ти си от тази партия също. Той тай пратил тук. Ще се извиниш от името на партията. Ще се извиниш на вашата партия. Не да обиждаш, Овчели сме според вас. Да обиждаш, чуваш ли?
да обиждаш. Чуваш ли? Нямаш право да лъжеш, бе. Лъжеш. Извини се на българските избиратели. От името на вашата партия, която обиди стотици хиляди български избиратели и ги нарече лумпени. Вашата партия обиди стотици хиляди български избиратели и ги нарече лумпени. Искам да се извиня. Веднага. Дължиш извинение на избирателите на Атака. Ние сме представители на Атака и искаме извинение. Извинение. Аз казвам ли си? Извинение. Аз не съм министър, не знаеш, че не съм. Извини се за обидите. За обидите се извини. Скат нарича българите лупени. Извини се за обидите. Микрофон на Скат. Извини се веднага. Извини се от името на Скат на твоя председател. Не крещете. Извини се от името на Симеонов, който обиди българските избиратели. Извини се. Дължиш извинение. Има закон за обиди. Да, пред камерите. Скат, което Скат Пред обиди камерите. Искам да се извиня. Никой не подкрепя. Лъжа. Ти обиди българските избиратели. Твоя началник обиди стотици хиляди. Вие подкрепяте Турция. Вие се срещате с турския консул. Валентин Касабов вечеря с турския консул, има снимка. Вярно ли? Вие помагате Касим Дал. Хората на Касим Дал са във вашето студио всеки ден. Хората на Касим Дал във вашето студио всеки ден. Защо работите за Турция, вие? Защо? Извини се на българите. Защо работите за Турция? Защо обиждате българския народ? Що обиждаш? Ангелов лъжа. Извини се на българския народ. Извинявайте, обаче много снимка свърля се и... Извини се на българския народ. Извини се на българския избирател. Ще се извиниш в снимка, бе, ще се извиниш на българските избиратели. Искаме извинение. Извини се на българския народ. Искаме извинение. За обидите. Нищо не съм Движението. Не ме плюйте, бе, господин Сидоров. Искаме извинение. За тебе не е ли важно това, че наричаш Искаме извинение. Ако обичате с слюнката, Извини се на българските избиратели, като обиди. Извини се веднага. Извини се. Защото за Скат обидата. обиждате българските избиратели. Държиш Вашата микрофон на Скат. партия обижда Извини се български веднага. избиратели. аз искам да попитам защо мълчаливо Обижда българи. Какво бе да си извинявам? Вие работите за Турция. Вие сте туркофили. Извини се. Вие сте фесове. Вечерите с Дайте турския един фейс да му сложим на Вие сте това. се надупили на турците и работите за това ДПС да стане трета сила. Абе, господине, отговорете ми на въпроса. Ама не ме удрите в корема. Не, да е Атака. Вие работите Ако против обичате, патриотизма. не ме удрите само. Вие защо работите против? Защо работиш против? Защо работите против? Защо? Защо работите Защо против? разцепвате в полза на ДПС? Защо цепите българския народ? крещите в момента? Защо цепите българския даваш народ? отговор. Защото съм възмутен от вашето предателско поведение в България. Защо цепите в полза на ДПС? Вие Защо подкрепяте разцепвате Касим вода в Дал. полза на ДПС? Вашите гости са хората на Касим Дал всеки ден във вашето студио. Това лъжа. Минчо Спасов, как ще лъжа? Как ще лъжа? Минчо Спасов. Извини се веднага. Защо се извърте? Извини се. Защо? Извини се. Това е шеф. Бъди мъж Той поне съм един път. мъжки, извини се, кажи извинявай Извини се. от името на Симеонов. Извини се. Превърна се в слуга на един човек. Превърна се в слуга Извини слуга на един човек. Превърна се в слуга на един човек. Не ме На един олигарх. Не ме по тебе. Що блъскаш, бе? Извини се на българските. Извини се на Ти българските. си вечор, бе. Полицията може ли блъскаш? Жалка телевизия нарича българите лумпери. Господине, моля са българите, бе. Извини се. Извини се. Господине, полицията. Извини се. Вижте, погледни се. Полицай, моля ви. Погледни се как се Не ме пускат, блъскат ме. Блъскат ме. Който лъжа? Що лъжа? Къде да лъжеш? Къде да лъжеш, никой не те блъска? Що виждаш? Искаме извинение. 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 Жила верига, искаме извинение. Извинение. Извикни полицая. Извинение. Дигай ръка пред лицето. Не ми Не дигай ръка. блъска, бе. Не дай блъска, бе. Веско, вишак ме Не ми блъскат. посягай така с ръка. Веско, ела. Вишак ме блъскат. Извини се. Извини се, чакаме извинение. Чакаме извинение. Извини се. Чакаме извинение. Извини се. Господин полицай, Вали си ръката ни. помогнете ми. Как ще ми те посягай да правиш? Помогнете ми, Извини се. личиме. Извини се на българския народ. Извини се на българите, като обидихте. Извините на българите. Те блъска, аз седна, ти Извини се се на буташ българите, мен. които обиждаш. Извини се. Извини се. Извини се. Извини се веднага. Искаме извинение. Българите Извини се. Добре, Елате ми, извини се. Българите, я ми отговори. Българите лупени ли са? Българите лупени ли са? Отговори. Дай ли не? Дай ли не? Дай ли не? Българите лупени ли са? Отговори. Дай ли не? Не крещете. Дай ли не? Дай отговор. Отговор дай. Отговор. Извини се. Извини се. Елате. Извини се. Извини се, бе. Ето. Извини се, бе. Искаме извинение, бе. Ето, коли се блъска, бе. Дай се блъскаш.
Вие не се намесвате. Не се намесвате, господин полицай, ако обичате. Защо се намесвате вие? Защо пипате народен представител? Защо пипате народен представител? Защо ме бутате, бе? Какво си образяте? Защо се намесвате, където не ви е работа? Няма господина трябва да се извини. Той ви нарича лумпени, вас, българските избиратели. Какво разбирате? Когато ви трябва, когато трябва да сте къде ви няма. Що ви няма там, където е циганската престъпност, а? Защо идвате да се намесвате? Какво право имате вие да се... Вие нямате право да ме пипате. Знаете ли го това нещо? Това знаете ли го това нещо? Пипахте ме, блъскате ме. Как се казвате? Полицай Тодор Торов, от кое район сте? Външна охрана. Вие знаете ли, че нямате право въобще да пипате народен представител и да блъскате народен представител? Как да не блъскате, като дойдохте да ме блъскате? Елате сега във вашето район да се разправяме с началника. Елате да видите защо ме блъскате вие. Какво добре? Какво добре? Защо се намесвате, бе? Защо се намесвате? Кой ви изпрати да се намесвате? Кой ви нареди да дойдете да се намесвате да ме блъскате тук? Как да не? Кой да ви нареди? Нямате право да го Цветанов ли? Кой? Служебният министър ли? Кой? Просто господина подаде Как да не ръка. сте ме докощо лъжите, като не бутате? Ето тук сме колегите, бе. Що лъжите? Кой ви нареди? Кой? Министър Цветанов ли? Бившият министър ли? Кой? А кой? Сегашният служебният премиер? Служебният министър. Как така? Вие? Как отговаряте на сигурността? Къде видяхте нарушаване на сигурността? Не съм видял. Просто Тогава защо идвате да ни блъскате? Господина помоля за помощ. Господина не е помоля за болко. Господина трябва да се извини. Вие що се намесвате тук? Батача му искаме извинение. Не, имам въпроси към вас, защо се намесвате? Където не ви е работа. Защо се намесвате? Просто. Какво просто? Господина помоля за помощ. Така ли? Не се правите, че вие участвате в една сценка сега. Намесвате се там, където не ви е работа. Ние разговаряме с този господин, който дължи извинения на българските избиратели. И вие нямате право да се намесвате и да ни разбутвате. Това знаете ли го? И като разбирате, значи сте направили нарушение. Направихте нарушение. Имате ли право да ни бутате? Нямате. Докоснахте ме и ме бутнахте. Така е. И това го видяха много хора. Така е. Значи извършихте нарушения. На какво основание вие, полицаи, извършвате нарушения? В първия ден на Народно събрание вие идвате да блъскате народни представители. Моя началник. Вашия началник не е бил тук, той не е видял. Какво ще ми каже вашия началник? Ние видяхме вие какво правите. Вие вършите нарушения. Какво ще поговорите? Вие дължите обяснение тук. Защо ви извършвате нарушения? Защо блъскате народни представители? Какво си въобразявате? Че така ще бъде? Не, няма да бъде така. Не, съжалявам много, ако така сте го усещали. Съжалявате много. Намесвате се нещо, което не ви е работа. Не, това ми е работа. Не ви е работа да блъскате и да се разправяте с народни представители. Вашата работа е да осигуряте реда. Тук нарушение на реда не е имало. Да, ще има.